Предайте на Джаро, че терена е чиста. Мартин ще дойде с нас на срещата с босса. Той ще носи куфърчето. Това е моят приятел. Всичко ли заглушава? Ако поискам, ще заглуши и вибратора на жена ми. Заглушаващото устройство ще бъде в мен. Това е нашия огромен шанс. Пускай записа. Дялото и амфетите навсякъде са мои. Имаме проблем. Нима. Трошачката е пред добрия скок. Той е тренирал бокс и се казва Мартин Христо. Червения тъгъл. Мартин Христов. Написал съм Джаро и цялата наркоизмет как си разпределят София. Е, ти ми скри шапката. Стига, да. И с това нещо ще вкараме Тоджаров в пандиза, така ли? И не само него. Цялата менажерия е вътре. И какво? Вече ти се привиждат гръмки заглавия в новините. Да, записа напълно доказва връзката на Тоджаров с наркопазара. Ами... да го чуем тогава. Станала е някаква грешка. Вътре. Да, ясно. Славов, аз съм зает човек. Другия път, като ви се прииска, тука има, тука нема, повечето на женския пазар. Хубаво, искам да се огледаме. Тук сме всички. Можем ли да си вярваме? На 100%. Като полицай на полицай. Зависи. Точно така. Зависи. След изтрития запис, аз лично не вярвам на никого. Нещо повече. Свалихме си гащите пред главния секретар. Ами техниците? Можете да се го изстрели. На Тоджаров пак му провървя. Провървя му. Щото ГДБОП продава информация. А трябва само да купува. Тоест да събира. Имаш ли конкретни имена? Аз имена нямам, Попов. Но знам, че в четата има предател. И е някой от вас. Или ти, или ти, или ти. Затова вътрешно разследване ще се дири наред. Процесът е дълъг и унизителен. И най-вече необиден. Свой да следят свой. Ти го одобряваш. А имам ли избор? Информацията от тази сграда тече денонощно. Заприличали сме на Фейсбук. На мен ли го казваш? Може да е всеки. Ето защо всеки под ножа. Сега сте свободни. Попов, искам да те видя в кабинета си.
Май, работата взе да се закучва. Да, верно си. Вие това как го разбрахте? Кое? Кое? Това за вътрешния кое? Изглежда, че вече ни държат под око. Ти нещо видял ли си? Един тази сутрин кара 20 минути за това. Обаче не съм сигурен. Ами телефоните? Сигурно вече са ги закачили. Васе, нищо не казваш. Хайде да хапнем отсреща, има нова сервитьорка. Тодоре, поръчи ми едно кафе, сега идвам. Аз така не съм бил унижаван през целия си живот. Нито пък аз. Тоджаров си мисли, че си е решил проблема, обаче се лъже. Смисъл? Оня ден получих сигнал от Интерпол. Готви си атентат срещу него и оня чавдар. Атентат? Кой го е поръчал? Брата на Венци Вената. Той не избяга ли в Кейптаун преди години? Така де. След убийството явно иска отмъщение. А кой ще свърши мръсната работа? Двама сърби от Сурчинската банда. Оня ден са влезли с кола през Калотина. Трябва да се видим. Да кажеш кога са арестите. Чуваш ли ме? Чувам те. Къде да се видим? Ало? Трябва да вземем мерки. Най-добрите мерки са да не взимаме никакви мерки. Как така? Залягаме в храстите и броим труповете. Може да се отървем от Джаро и по естествен път. Само че аз искам Джаро, облечен в рае. Дължа го на старите приятели. Другото е много лесно. Именно. За това ще си траеш. Що ми го каза тогава? За да не се месиш, ако нещо стигне до теб. Ясен ли съм? Ало. Аз съм. Намерих телефона на той, дето ви дъни.
Ало? Ало, кой се обажда? Ало? Ало, кой е? Станали, добро утро. Сигурно се чува чак на улицата. Ако трябва и в махалата се чуе. Кво не ти харесва? Така да заплашваш хората. Аз не заплашвам, аз изисквам. Когато се срещнахме, това ти харесваше, нали? Никога не ми е харесвал. Харесвах теб. Сериозно? Защото това не ти пречи да ми харчиш парите сега. Не съм искала такива пари. Кое си ти, че да ми държи сметка? Никоя. Ти ме направи такава. Я се държа прилично. Докато си в тая къща, нищо не те заплаши. Нали? Да вземе сега да ми се разплачеш. Да се обличи и направи едно кафе. Една само по сметката на това лице. Йоана Велева, нали да. Така? Каква сума? 15 000. Разпишете се тук. Ето и картата ви е готова. Приятен ден. Браво, маме. Поне съм те научила на вкус. Мерси. Само на това ли? Да не е малко. Днес подрехите посрещат, подрехите изпращат. Аз на тебе ли да го казвам? Чакай да видя какво има за основно. Хапва ли ти се агнешко със сини сливи? Яхния в този лукс? Не. Не, по-добре нещо рибно. Мамо? Да? Как си с парите? Имаш ли си достатъчно? С едни приятелки ще ходим до Гърция, за там ще имам. А за найема, както сме се разбрали, щом ти ги даде Джаро. Виж, не искам повече да зависим от него. Защо? Да не е станало нещо? Не, не, всичко е наред, просто чакай малко. Ето. Каква е тая карта? Извадих я за теб. Има 4000. Купувай си всичко, от което имаш нужда. Много са. Нека да си имаш повече. За по-дълго време.
Джаро одобрява ли сумата? Да, разбира се. Освен това, внесох ти 15 000 по сметка към Unicredit Bulbank. Прехвърли ги на депозит и с лихвата плащай част от найем. Маме, много ларш е станал Джаро напоследък. Ние ще заминаваме за повече от месец и той иска да е по-спокоен. Месеца да не е меден, а? Не точно. По-скоро на почивка. И къде ще те води? Рим. Рим? Той ли избра мястото? Да, защо? Рим. Рим е пълно с туристи, камъни. Колко звезди ви е хотела? Не съм обърнала внимание. Джаро се занимава. И да вземеш да забременееш там. Виждаш коса ме като куче. На кой ще си остави парите? Уф, мамо, стига с твоите глупости. Така де, бъди умна. Ще ми липсваш, докато те няма. И ти на мен. Трябва да тръгвам. Е, нали току-що дойдохме? Сетих се, че имам среща в залата. Айде, мам. Не се притеснявай. Ще ти се обаждам. Ти зора, брат. Да спираме на пътя заради една пичка. Тая си беше на вид още в заведението. Абе, фацата каза, че била страшна. Абе, колко да е страшна? Нали го знам, шеф? Ще откесаме тук още половин час. Да, аз фащам, че за 10 минути сме си тръгнали. Майсторка ли си? Що? Ми, ако ми хареса, може да направим една курица с теб. Той фацата така казваше, ама нищо не стана. Значи... се стараш повече. Да е футбол да заложиш, а то свирка. Система няма никаква. Бави се. Отзастреляха чавата. Министъра ни е подгонил всичките. А кой ти дигна телефона тази сутрин? Не разбрах. Изплъзна се. Кво стана с твоя? Хвърлих го. Трябва да съм по-внимателна. Поне всичко свършва скоро. Записът достатъчен ли е за ареста на Джаро? Щеше да е достатъчен. Някой го е изстрел. Подозирам, че е този, с който приказва сутринта. Играта загробя. Как да и да постъпиш, ще имаш право. Ще те помоля за една услуга. Следващия, след Чавдар, ще е Джаро. Просто го предупреди да взема мерки. Брата на Вената е наел двама сърби. Ще ликвидират Джаро всеки момент. Ами трябва жив и осъден. Виж ли тази палка? Нея са душите на мои приятели. Мои колеги. Една сутрин отидохме на работа и благодарение на Джаро. Те никога не се върнаха.
искам. Джаро осъден от системата, за която тези мои приятели умряха. Тогава променете системата. Оттава, че спираме срещите. Що да не си забогател нещо? Почва се вътрешно разследване. Почва се или е почнало? Ако ми лепнеш някакви чингета, ще се разправяме. Оправям се. Обаче он е, дето ви кърти отвътре, като нищо ще стигне до мене. Нали ти плащаме? Намери го кой е. Какво стана с телефона, дето ти дадох? Много мраз да ми отговарят на въпроса с въпрос. Значи нищо. Някой дошли ли около теб? Съмнявам се. Шефа сме гъсти. Хубаво. Защото отглеждаме от доста време, ще е много жалко да свършиш пандиза. Има един вариант. Като? Да натопиш някой колега. Не знам, сложно е. Ами гледай да го простиш тога. Ще се опитам. С убийството на Чавдар до къде сте? Вероятно замесена някаква жена, не знам повече. Сега исках да те питам нещо. За кое? За кое? Защото не знаеш, че има един във фирмата, дето мъти водата на всички. И открихме ли го вече? Още малко ми трябва. Вие какво правите с Васил? Нищо не правите. Напротив, вчера съм се виждал с него, работиме по въпроса. Работите по въпроса, наистина. Защото докато ви чакам, някой отвътре може да ме гръмне в леглото. Абсурд. И за да не стане, ще направите тараж на всички момчета по къщите. Да им дойде като гръм от ясно небе. Така ще им загубиме доверието. А кое е по-важно? Аз да загубя тяхното или те моето? Ху. За десерт. Да минат всички през детектор на лъжата. Не е 100% сигурно, но ще спе по-спокойно. Не си спомням да съм те викал. Да, но те засяга лично. И? Слушам. Следващия поръчан след Чавдар си ти. Какво съм? Поръчан. Не питай, бе. Таре, действайте бързо.
доверие си няма вече. Аз ти имам други тина. Джаро, той съвсем изтръщя. Хайде, свършвайте по-бързо. Не искам жена ми и детето да ви заварят. След това трябва минеш през клуба, шефа ни събира. Йоана, предполагам. Същата. Задочно се познаваме, толкова съм слушала за вас. Ако не знаех, че сте майка на сън, щях да ви объркам. Мерси. Благодаря ви, че намерихте време. Разбрах, че е спешно или бъркам? Не точно. Вижте, майката си е майка. Днес обядвахме със съни. По-точно щяхме да обядваме. И? Ами тя хукна на някъде. Стори ми се напрегната, да не кажа странна. Тя е много уморена, работи доста в залата. Да, знам, знам. Дано това пътуване и се отрази добре. Кое пътуване? Ами това... Кое това? Ние пътуваме много често. Ами за Рим, вие двамата. За Рим? Кога ви каза, че тръгваме? Не каза точно. По-скоро намекна, че и се иска нещо такова. Иска ли си? Разбирам. Вижте, малко е объркана. Стойте близо до нея, да не прави глупости. Вие обичате ли дъщеря си? Много. Аз също. Чуваш ли ме? Какъв е този номер? Няма значение. Взе ли решение? Кое? Става много напечено. Трябва да се измъквам. С мен ли си? Ало, Сени? Да. Не те разбрах. Казах да. Не ме питай повече. Трябва да заминем още днес. Можеш ли? Днес? За къде? Париж. Пък после ще видим. Ами багаж? Ще стане подозрително, без никакъв багаж. Само паспортите. Ти къде ще ме чакаш? В 7 на летището. Пробваме на сека.
Какво правиш тук? Нали имаш срещи? Това тараш. Ще ти обясна по пъти. Идваш с нас. Имам да свърша нещо. Ще го отложиш малко. За толкова ли тъп не смяташ? Защото ако е така, имаме проблем. Не, нямаме проблем аз. Просто исках да остана малко сама и да почувствам, че... Че? Кво? Че ми липсваш. И в Рим, как точно ще ти липсвам? Исках да поговорим, не знаех дали ще... Трябва да поговорим, ако искаш. Като, например, кво ти липсва? Нищо. А, нищо. Мисля, че ти липсва сигурност. Страхуваш, че някой ден ще напусне? Не, не, не. Не казвай нищо. Всяка жена се страхува. Затова предлагам ти да се оженим. Как ти се струва? Е, помисли един ден, два дена. Все пак това е важно решение, нали? Не се ли радваш? Малко се изненадах. И за да ти го кажа, че съм искрен, мога да ти махна охраната. Как се казваш у това момче? Ясен. Да, Асен. Нали? Нали си имаме доверие? Тие ще ги взема, да не ги изгубиш. И от кога казваш, че познаваш Тодоров? Тушето ли? От няколко месеца. Колко? Точно. 6. Как направихте контакта? Ваш спретнах акция. Той беше там. Значи те е арестувал? Да, ама ме пуснаха. Той ме намери после. И как точно пък с тебе е решил да се свържа? Не им представя. Айде бе. Предложи да му кихам. Но е покрил за дрогата от другите куки. Ма работи за по-големи шефчета. Колко ти поиска? Първо една хилка, после дигна на две, почна ми писва. И затова ли дотърча при нас? И що да ти вярвам? Защото до вечера пак имаме среща. До вечера? И къде ви е срещата? А, Тоше! Имаш ли много работа? Що? Да направиш една услуга на Попов. Ти не можеш ли, братче? Не мога, нямам време. Славов иска спешна справка. С небе, бе, все твоето аз да я върша. Не за мене, бе. За Попов. До вечера. Трябва да се видиш с един информатор. А,
Къде я намери, бе? Това е гривната на Сани. Скъса се да я търси. Какъв взор видях, докато избера. Беше в колата. Да не си почнал да се падаш по дамски аксесуари? А? Арчен, чакай. Сега следва големия финал. Детектор на лъжата важи за всички. Какво? Вие тъшак ли си правите с нас? Аз детектора съм пълнил лайна. Също белите, фан. Не, не. Вие съвсем полудяхте. Нали знаеш, Марто? Бей тревата да избяга змията. Пичове, така ще е по-сигурно за всички. Ти си прав. Той съвсем ни вкара в някакъв филм, а? Росен Гацов. Отговаряйте с да или не. Жаро, колко време работя за теб? Това ли заслужих? Той задава въпросите. Росен е. Ти ли си Росен Гацов? Да. На 30 анализи. Да. Вярно ли, че си роден Свищов? Да. Ти ли си лична охрана на Петър Тоджаров? Да. Работиш ли за полицията? Не. Друго. Работиш ли за полицията? Не. Работиш ли за полицията? Да. Лъже. Здравко, чезвай. Работиш ли за полицията? Не. Куката ли ти е прякора? Да. Очите ти тъмни ли са? Да. Работиш ли за полицията? Не. Кой е останал? Мартин. А, дай го. Мартин Христов ли е? Да. Ти ли си Мартин Христов? Да. Баща ти Кирил Христов, измамник ли беше? Не. На 26 години ли си? Да. На 28 април ли си раждана? Да. Вярно ли е, че работиш за полицията?
Свършихме. Чакай още малко. Так, май ти хареса. Имам още един въпрос. Бил ли си сутеньор? Да. Падаш ли си по жени? Въпросите станаха два. Падаш ли си по жени? Да. Има ли някое конкретно? Не. Обаче. За другото? Другото е окей. Как си, каубой? Ади, не ми излизай в гръб. Много лесно се плашиш. Искаш ли нещо за пиене? Малко уиски с много лед. Ти мислях за италианец, а ти излезе американец. Има отговори, които апарата не може да определи. Но това, за което ви интересува, никой не лъже. Ясно. Остава още един. Действи. Остани за малко, ако обичаш. Чуя се как да продължим по-нататък. Ако имаш някакви идеи, казвай. Бето аз имам, но на тебе няма ти хареса. Що не взема разкарам всички? Ей така. Почна работа с нови хора. Всички. Струва си идеята, но? Обичам враговете. Врагът ме държи във форма. Действа ми като сутрешен фреш. Само че когато е навън. Когато е навътре, майката ми е баба, разбираш. Ще продължаваме да слагаме капани и рано и късно ще се издъни. Сега каквото и да правим, искам да си траеш. Инструкции ще даваш последния момент. Откри ли нещо по апартаментите? Нищо важно. Имаш поща.
Арестуван сте за приемане на подкуп. Ти ли хареса? Екстра беше. Това за мен ли е? За теб имам нещо по-практично. Вихи си такси. Ще дойде до 4, 7 или 11 минути. Яска, айде тръгвай. Аз ще остана да тренирам цял ден, така че може да... Шефа каза, докато стоях. Аз няма да му кажа. Е, да, да, ама като е казал шефа... Добре, айде както искаш. Как си, бе, шефе? Като в ковчег. Ако Джаро не се разбере с брата на Вената, сме пътници. Здравко, дай да сменим темата. Какво е станало? Засечък. Нали виждаш? И добре ли си? Не можах да дойда. Знам и аз. Видях ли съобщението? Това има ли нещо общо с нас? Съмнявам се. Какво стана с нощи? Джаро ме хвана. Как те хвана? Беше се прибрал и аз не го усетих. И ме видя с паспорта, с чантата. Ти какво му каза? Че съм много объркана и искам да остана сама. Казах му, че заминавам за Рим.
още нещо. Предложи ми брак. Каза ми да си помисля и... Имаме още малко време. Не съм много сигурен. Добре, колега, да повторим. Аз знам защо съм тук, а ти? Знаеш ли защо си тук? Отидох на среща с някакъв дилър. И как се озова на срещата? Николов, от моя отдел. Той ме изпрати. Каза, че дилърът е информатор на Попов. Mm-hmm. Попов? Попов. Да кажем, че не лъжеш. Сериозно съмни, защо Попов не ти е наредил лично? Не. Виж. Васил каза, че Попов е извикал първо него. А той не е успял да отиде и ме помоли, направих му услуга, това е. О, няма да говоря повече. Аз пък няма да ти вярвам. Искам детектор на лъжата. Аз съм ти детектора на лъжата. Значи аз съм ти казал. Хванали си го натясно, не е имал време да мисли глупак. Аз го допуснах до повечето данни в случая на Джаро. Вече можеш да си спокоен, че се бачка на чисто. И не съм мислил, че доверието е най-важно. Като работиш с хора, да. Нищо. Ще компенсираме. Без певец. Джаро ще види зор. И къде мислиш, че трябва да избягаме сега? Ще видим. Рио де Жанейро важи ли? Рио винаги важи. Какво толкова има там? Пясък, жега, копа кабана. Много е зле. Само трябва да успеем да се измъкнем безболезнено от тук. Не давай отговор на Чаро веднага. Ще ми трябва точно няколко дни. Ще заминем за Рио през Париж. Имам някакви събрани пари, ще ни стигна за начало. Той Париж никак не е зле. Имам някакви приятели там. Слушаш ли ме? Кой е чичо ти? Защо? Се не трябваше да ровиш в телефона ми. Само не ми казвай, че си Ченге.